Ако си търсиш чувалче за зимата, сега ще ти представя този вариант, в който се води мумия. Ципчето се пада по средата, от вътрешната страна е с топла и мека кохавлия, която пази детенцето от студ и задържа топлината вътре, а отвънка е с непромокаема материя, което пази детенцето от студ, от дъжд и от вятър. Този чувал има функция, която улеснява детенцето и майката и може да се използва по този начин, за да е по-удобно за майката. Чувалчето е 95 см и може да се ползва от 0 до към 3 годинки на детенцето. Ела с мен да го монтираме на количката.